Здравейте, фенове на антиките и приятели на нумизматиката! Днес ще разнообразя с тази книга "Под игото" от Иван Вазов. Тя е на издателство Български писател. Както виждаме, корицата е запазена. Ето и дебелината на книгата. Отзаде. Тук има една лека дръскотинка, но като цяло книгата е запазена. Нека да я разгледаме отвътре. Ето, като всяка книга има такива следи от старост. София, 1976 година. Както виждаме, тук има леки закъсване, но това не пречи. Част първа. Като първа глава всеки знае, че това е гост. Ето и шрифта да видите. Има и една бележка, която е останала явно от предишния собственик в книгата. Нея няма да ви я показвам сега. Ето я пак отзаде книгата. Има леки такива дръскотинки. Иван Вазов, "Под игото". Тук има за тиражът, за редактор, художник, художествен редактор, технически редактор и коректор. Ето, както виждаме, тя е в 3 части. Съдържание: част първа, част втора и част трета. Това беше едно кратко ревю за тази интересна книга, която всеки българин трябва да е чел. Аз също ще я прочета, тъй като съм вече 4-ти клас и за по-горните класове ще трябва да я прочетем. Сега искам да ви представя за какво ще говорим в следващото ни видео. Оставям на страна книгата и взимам една монета. Това са 20 лева от 1930 година. Както виждаме, те са сребърни монети. Ето я. Ето я самата монета. Да я видите. Чао и до нови срещи! Знаете си процедурата, харесайте видеото, ударете лайк бутон.